Мира, утро хора, днес е събота, края на юли месец и отивам на ново приключение, на поход. И разбира се, взимам с мен, защото то случило ли се, ако не съм го снимал? Как да си постнеш храната в Инстаграм си, но не си я ял, ако не си я постнал? Това е. След малко заминавам, нямам търпение. Това ще е ново приключение за мен, защото да, ходил съм на походи, ама не много. И този е организиран и ще е с много хора, абсолютно никой не познавам. Тотално, нали, малко излизане от зоната ми на комфорт, но това е нещо много хубаво. Пък и се запозная с хората, те не хапят. Ай, да тръгваме. Има нещо много яко в това да ставаш супер рано. Да няма буквално никой, слънцето да изгрява. Абе, това нещо много позитивно и много зареждащо. И стига да си спал повече време, сигурно още по-добре, ама... Oh well. Сега видим дали ще се спусна автобуса. Това е големия въпрос. Ами, пристигнахме до местността, в която се отправяме към хижата и след малко започва и нашето походче. Много вълнуващо, това ни е групичката. Хора! Бая на височко вече се качихме. Ама имаме още доста, бе, така че продължаваме напред. Е, тук е паметът на систа, се беше пусна по това време, мисля, че. Това е нашия връх. Или това. Не съм напълно сигурен. Но, мисля, че долу-горе половината пъти изминахме вече. И... В принцип, времето е доста добро между другото, но... Да, не знам, май ще се поизпържим. Добре, че си взех шапката и джотка. Все пак да си личи, нали, какъв съм. Скоро ще ме видите. Ей там! Ако можеше и ние така. Тук терена вече рязко се смени. И вижте, е това е там долу, е неразтопен сняг. Това как не се е разтопило? Дейъм. Окей, еми навръщане, ако ни трябва разхлаждане, е това е нашето място. Да, още даже след него, още не го. Е там има козички. Точно и там се вижда. И те са много, защото там има, тук има, тук има. Обаче са много надалече. Цяло стадо са. Къде е лекто там? Е, тук виж колко са много. 6 броя е там. Ага, да. Къде си ги зад? Гайс, намерихме ДВС. Ела, да видиш мое и идваме при твоя. Отбележи го с нещо, моля. Минах на ти, извинявай. А някой не вярваш, че видим ДВС. Аз също. Обаче знаеш колко много видях. Буквално цвете може да ни донесе така радост. Но всички сме супер развълнувани. Това от среща е кончето. Тук вече терена стана... Много стръмничак. Леле хора, лудница е просто. Чак малко ме е страх да си... Да стоя така. Да, да, абсолютно. По и това въженце се държиме. И по всичките тия камъначи тук нагоре. Супер стръм. Наистина, заслужава си. Ай, я хочу, чтобы ты меня не слышал.
взимаме хилти палачинки и хилти дама. А пък аз с моите разплёкани сандвичи ще видим как ще справя сега. Слизаме надолу. Точно пред нас. Точно пред нас, това е високото. Да видите писите и улети. Вау. А това е езеро. Мисля, че там ще ходим. А, е това долу, мисля, че е окото. А е това голямото беше още рибното или нещо е такова. Мисля, че там, там ще ходим утре. Това са стражите. Това не е вляво, голяма стража, след това малка стража. А те изкачват ли ги? Да, те са катерачски обекти, е много яко. Не, гледат много... Втора категория, трудно ставиш, кой знае това. Гай си слизаме, това ще не е лесно. В тия каманаци направя мъка. Добре, че са тия щеки, защото иначе коленете много се натварват. Но гледката се заслужава. Не ги е страх. Даже имам чувство, че сега искат да комуникират с нас по някакъв начин. Искат да ни кажат нещо. Буквално хора се чувствам като в някой епизод от Хоббит или нещо е такова. Какъв Фродо на адвенчър с козичките, по пътечките, хубавите гледки, само пръстена липсва. Приятели, официално приключи нашият поход за днес. Сега сме на хижа Вихрен. Всъщност не е много приключено, защото трябва да стигнем до нашата хижа. Но поне пътя е асфалтово, вече няма каманаци. И беше... Значи, мисля, че тръгнахме в 10:30. Сега е 6:30. Хора, 7 часа. Не, 8 часа. Йоу! Мисля, че това е най-дългия ми приход. Но беше много яко. Definitely worth it. 10/10. Айде, айде, let's go. Да си видим стаите. Да. В момента правя контент. Още ли сме нагоре, бе, бъй? Скачваме Вихрените. 14-та стая. Аз съм на 13-та. А, добре, най сме. Найс. 8-ма. 9-та. Толкова ги държава. 11-та. О, буквално е ни до други. Велико. Я, отваряйте първо рум тур. Чакай. Няма никой, нали? Човек, ми доста е добре. Су. 5-звезден хотел. Yes. добре, да има някои детайли, които, нали, са малко... Но, не, перфект. Тук ще спим тази вечер. Надявам се да няма много хъркащи. Чайте да си харесам легло, което да е... добре, това е стърбушеното не, защото там има контакт. Но контакта е много стратегическо място. Обаче... Ох, не знам, добре, тук се слагам нещата, ама ще видим. Ми това е, хора. Край на ден първи. Оправено ми е леглото. Ей, тук ще спя тази вечер. И да, много съм изморен. И си лягам, защото утре ни чакат още походи и басейн. Яко. Добро утро, ден втори и
това е нашата групичка. След малко се отправим към новият ни по-новото ни приключение за днес, което ще е езерца. И надявам се много по-леко от вчерашното, ама да, аз съм ходил на тия езера, така че определено няма да е както вчерашния връх вихрен. Това беше нашата хижа. Спането може да е по-вре, но всичко е точно. На спани сме, що годе и така. Днес е ден за нови приключения, после и басейнче. Казахме да не сте много дебели. Мале, уникално е. Супер яко. Леле. И водата колко е чиста. Йо, даже има и рибки. Има. Животните, котте. Животните. Надрежа на блок. Мамка му. Аде, аз също се снимам. Имаме си Ези. Да. Мале, представете ли си хора? Майко, супер яко вкъщи. Това ще е велико. А тук е тревал да направят хижата. Тази синя вода и тази гледка. И сега е време за малко храна. Трябва си, няма как. Имам тук един изсъхнал банан, който не прилича на нищо. Ма, ще свърши работа. Не значи какво да е. Вече сме на финалната права на нашите походни приключения. След малко отиваме към хижата и ще се отправяме към басейнче. Малко релакс след добре свършената работа. Само да видите как отиваме на басейн. Как ходят нормалните хора на басейн и как ходят ненормалните хора на басейн. Планинарите. Така е, ние сме планинари, така че е простено ние. Но тук ли сме? Отиваме на басейнче, хора! Термални басейни. О, да. Не е вход. Не е вход? Ами да, тук сме. То ние къде отиваме? Много е фенси това, бе. Добре. Уау. Окей. Отиваме да хвърнем едно кушче и веднага в басейна. Уау. Приключвам влога, хора. Искам само да ви кажа, че това беше много яко приключение. И също така да ви кажа, че ако искате да направите нещо, моля ви, направете го. Не ви трябва други хора, за да направите нещо, което сте искали да направите винаги. Както в случая при мен, аз нямах реалност, с което отида на поход. Никой от приятелите ми не е запален по планините. Така че аз просто бях някакъв, ми това няма да ме спре. И аз въпреки това ще отида.
И ето, записах се на това организирано пътешествие и си намерих нови приятели. Правете неща, които ви удовлетворяват и ви харесват, дори да няма с кой да ги направите. Излезте от зоната си на комфорт, защото тогава се случват нещата. Нека това да ви е... Ако имате нужда от малко мотивация и сте някакви като, ох, примерно искам да направя нещо, или ох, отлагам нещо от много време, но искам да го направя, просто го направете, наистина, дори да нямате с кой. Отидете на дестинацията, която искате, дори сами. Отидете на поход, както мен. Или нещо, просто направете нещо, наистина, което искате да направите и не сте го правили до сега. И излезте от зоната си на комфорт. И повярвайте ми, наистина, след като го направите, ще се чувствате много удовлетворени. Та така, до следващото приключение, не знам какво ще е то, но надявам се да се видим скоро. Чао! Не сте видяли на оправеното ми легло? Мамо, не дей да гледаш това.